И другото е, че в живота е работа, пари и цели. И другото е, че човек трябва да бъде свързан с Господ, трябва да е изпълнителен и трябва да всичко да се покаива и трябва да се моли. И другото е, трябва да казва: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоето царство, както на небето, така на земята. Насъщия хляб дай ни днес и ни прости греховете, както ние прощаваме на Твоите дължници, и ни избави от изкушението на сатаната, защото всичко е Твое, царството и славата и силата са Твои во веки веков. Амин. Това е всичко. Това са принципите на нещата. И другото е, че човек трябва да бъде съвестен гражданин, трябва да работи, да си плаща данъците и че всичко на този свят е материалното, и другото е, че всичко е мъни и е пари и е работа, и другото е, че човек трябва Умей да прощава. да умее да прощава и винаги да умее да прощава, и другото е винаги да умее да прощава. И винаги да е човек благороден, да не правим лошо на хората, защото сме временно от тази земя. Винаги човек трябва да е благороден и с честен труд и да е благороден. Това е свързано с живота. А колкото за България, България ще намалява. Сега сме 5 милиона и нещо, след това ще ставим на 3, на 4, на 2 милиона, след това на 1 милион. Това е за България. И другото е, че както сложиха еврото в България, нещата не са много добре. И другото е, че България си беше по-добре с лева. И другото е, че нещата за България не вървят на добре.